Да, работи. Работи. Сега по-надалече я държа това камерата. Тъй няма само себе си да снимам, да знаете. Sony Lens, да. Това е Борко, моята котка. Че сега да... правиш, бе? Да. Борко, чакай. Боря. И някой. Боря. Содор. Содран. Мяу. Да, знам. О. А така. Аде бе, кон. Това не го гледайте. Това не го гледайте. Казвам. Опа, лайт бахти. Мате. Остайте. Га. Тай. Да, повече я говоря, да не ви скучно. Казвам се Евгений. Не, май това го казах в предишния клип. Аз предишния нямам го качвам в YouTube, тъй че се притеснете. Тъй, ако мислиш, че съм някакво малко бебе, такова... Не съм малко бебе там, лиглю или... Както искате ме наричайте, да? Аз ще продължавам да си правя клипчета, те ги качвам в YouTube. Ако мога, да. Ако не мога, не дам. Ой. Сега искам да кажа тук пейзажът какъв е красив. То не е много пейзаж, ама аз тъй си го наричам. Те си лайо, бе. Бати е кучето. Не искам да стъпвам в това тече. Научавай назаде. Бати. Да, много интересно. Прилича на капина. Я знам. Ще го направя 3 минути, това клипче. Надявам се ви харесало, и коментирайте, оценявайте. Ако не ви харесва, не оценявайте, може да ми пишете там в коментарите. Чао!